Десислава Кръстева за грипните вируси. Благодарим ти. Петък вечер среща с героите на Радо. Медици си пожелават по-малко нападения през новата година и някои дори вземат нещата в свои ръце. Ако на зъболекарския стол те заболи, кой е виновен? Твоите зъби или зъболекарят? Опитвам се да контролирам нещата. В смисъл по някакъв начин да обясна точно какво ще се прави, как ще се прави. Като всеки друг медик и доктор Шумантов не е застрахован от това някой пациент да му посегне. Може да се пошегуваме с него. Това правя. Обикновено пускам някаква шега и се опитвам да го предразположа. Ако шегата не помогне, доктор Шумантов има друга защита. Когато не е зъболекар, той е каратист. Карате се запалих в 90-те години, като гледах един филм. Казва се "Няма място за отстъпление". Нападнеш ли го, доктор Шумантов няма да отстъпи. Той има 4-ти дан карате. Усещам как се чувстват колегите, които ходят на тия места и със сигурност не е приятно. Значи, ако все пак тази имитация на нападение, как се пазиш? Най-важно е човек да остане спокоен, да не затвори очи и след това реагира. Така ли? Не. Пациентите на доктор Шумантов си знаят. Заболилите не се гневиш на зъболекаря. Защото идвам години при него. И е най-добрият, според мен. Хората не знаят, че тренирам карате. Смисъл такъв, като стоматолог ме приемат повече. Това ми е като скрит част. През деня доктор Шумантов прави кариеси и пулпити, а вечер Йоко Гери и Маваши. Децата искат той да им лекува зъбите и да ги учи на самозащита. И в края на емисията обобщение на драматичните събития на днешния